Добре хора, втора част продължаваме как се мия зъбите. Просто да ходим и да се обличаме. За жалост много ми харесва, но искам да си смия ръцете, но няма сапун, няма мокри кърпи, абсолютно нищичко няма. Даже тази кърпа, даже топло, даже студена вода няма намивката. Слагам гърбата тук, шампуаните също. Но поне има отделение за четки. Ето, сапуна чисто празен. Слагам телефона така. Добре, нека да започвам пък да си измием зъбите, с каква паста си ги мия аз. Чакайте, ето така да пътна. Нориш. Мисля, че мога да почти пътна. Не владея английския. Ето е моята четка. Добре. Нека да сложим паста. Ще е бяла, бе. Ами, да, че е бяла. Хора, започва студена водата и продължава вряла. Няма нито кърпи. Хубаво се ви напада. Ето хора, вижте. До край на студена го усилвам. И каза, че е много гореща. Сега може да се обясни това нещо. И сапун няма, мокри кърпи няма. Трябва само да се носиш. И поне изглежда хубаво. Скълчваме се, обичаме. Ох. Сега хубаво, нека да видим какви дрехи ще облечем, защото пак ще ходя на басейн после. Така, ето моят куфър от много малка. Тук ще паза и го ползвам, макар да не го харесвам много, защото но както и да е. Те може да си подсуша лицето поне някъде. Ето. Няма къде другаде.
единственото място, където можа. Защо е така тъмна светлината тук? Нека да видим какво разполагам. Разполагам с тези огромни тънки, които нямат колан. Аз ще ми паднат. С коя ли да съм? С тази или тази? Все така ще съм учил. С нея не съм много толкова време. Добре. Чорапи. И сега ще ви покажа с банския, който ще съм утре. Така светлина, значи гадна. Къде им падах чорапите? Това банския, с който ще съм утре. А днес и на половинки този път ще ви покажа. Този път ще снимам доста, защото вчера просто не може, защото ме взеха от училище, а няма време. Ето го, горнището и долнището, което малко не ми харесва, но тези хора много будат. Тези черните. Мене обождат. Как да го произнеса. Не. Това. И хора, сега ще се обличам. Ще се отпия, защото ходихме на ресторант. Банския ще се го приготвя тук. Ще малко кочинка. Ще там. Аух! Мха! Нека хубаво сега пооблечем, но мога да спра видеото на пауза. Чакайте трета част.